Я дай да видим рибката.
Идеята е, като мине линията на байт контрола, да не изнасяш. Там е голяма треволяка. Ние ходим на различни места. те чуят нищо. Пуснем се, така да минава времето.
Дето изчезва да. Нямам повече му хвърна. Е, така си ги бродира това тяната. Не на годината един път. Млада надежда. Кара 24 от някакъв друг турнир. Много места в Да, не съм ги слушал. Благодаря, Поян Панталев, тук съм при него сега. Ти викаш, че ми звъниш, да. Да, Любо Спасо, познаваш ли го? Не, ето го и той е тук при мен. Аз и ти си, брат. 8 мача. Трето място. Медали и купа. Биг Фиш! Браво, момчета! Тренер България! Браво! Даже ми дава кожа от змия, знаеш. 25. Чемпион фит! Давайте отбора.